Почитувани съграждани, доколко вечерта на 22-ри не се опиеме толкова много, на 23-ти започнуваме с реконструкция на градският площад, за кой веке са обезбедени средства. И аз сакам най-искрено, най-топло да ви се заблагодарам на вас, що ново ладно време дойдохте овде тука да не изслушате. Исто така сакам да го поздравам и Зоранчо. И доколко е мъж, нека излезе на дуел, барем тебе, ако не може вака. Благодарам. За градоначалник, за окружи брой 1, съветнище листа на социал-демократския съюз, за окружи брой 14. Ей, ние се лято, това е да.